Как ютубърът Слави Заклачер събра над 1 милион и 500 хиляди абоната? В днешното видео точно с това ще разберем. Но преди да започнем видеото, искам да ви помоля да се абонирате за канала, като така помагате на мен и на него, а сега да преминаваме напред с видеото. Слави Заклачер започва някъде през 2017 година, там 2016-2018 година, така че през това време, което е изминало, е събрал изключително много абонати. Затова най-старото му видео, може да го видите, то е наистина от най-старото видео и значи е 2017 там някъде. Но как ги събрал тези абонати? Ютубърът Слави Заклачер прави образователни видеа, които съдържат много голяма информация, там топ 10 факта и от поредицата му 50 невероятни факта за която си държава. Има и поредица паранормално, има поредица посещаваме различни места в България, така че при него има и по-старите видеа гейминг контент, така че в неговия канал може да видите почти всичко. Също той ги прави видеята му доста обработени, защото то си личи, то буквално може да видите всичките му видеа, всичките му неща, има изключително обработени части, изключително обработка и това му е станало неговата работа. Да, това е станало неговата работа. Примерно, човек работи в строителство, примерно той изкарва парите си оттам. Но защо Слави Заклачер в неговия гейминг канал не се е появявал от 2 месеца? Това е наистина разбираемо, защото има вече 2 деца и той вместо да обработва гейминг видеа, решава да отдели това за неговото семейство, което е напълно разбираемо. В неговите видеа паранормално, които виждате на екраните си, той посещава паранормални места в България, в които проверява дали мистериите и легендите оживяват. В другото му видеа пък той посещава закътени кътчета в България, което също е много яка поредица. И най-честата му поредица е топ 10 факта или топ 15 или 50 невероятни факта за еди коя си държава. За това време той е събрал изключително голяма аудитория. Неговата аудитория съдържа главно големи възрастни хора, много гледат и малки деца, като мен. Буквално в неговите образователни видеа може да видите всякаква тема, всякакви мистерии, дори има и паранормални класации. Там той показва кадри от паранормално се случващи се неща. Има и още една поредица, която вече е стара, но е там, как беше, топ 10 оптични илюзии. Като той има всякакви теми, ама почти всякакви в канала. Като в началото дори може да видите неговото видео, в което той прави фейс ревю. Първо той наистина е един от най-големите български ютубъри след Будилчо. Като се заговорихме за най-известни български ютубъри, да, той е един от най-големите български ютубъри. Чудно ми да разбера как е събрал такава голяма аудитория за толкова малко време, само 8 години. Да, той е събрал такава аудитория само за 8 години, което е доста малко за 1 милион абоната. Това са 1/6 от нашата държава и повече, защото има 1 милион и 500 хиляди абоната. Аз бях Джордж Мастер БГ, вие бяхте поредното видео в моя канал и ще се видим
следващата вторник. Защото във вторник да има подарък за всички георговци именици като мене. Второ видео, в което има подарък и за всички хора, че обявявам новия ми Minecraft сервер. Аз бях George Master BG и вие бяхте поредното видео в моя канал и до следващия път. Чао!